Здравейте, 30 март 25 година. Намираме се в района на едно познато за нас водохващане, което служеше за подаване на води към завода за хартия в Белово и което сме снимали как пресушава реката. Не сме идвали няколко години и в момента установяваме напълно неузнаваем пейзаж на място. Строителни дейности в и около коритото на река Крива. Няма дървета, няма храсти, всичко е напълно ликвидирано. Тук има едно като мостово съоръжение за обслужващи пътища, под което е изграден един чисто нов бент на практика. Всичко е в бетон. Това е водохващането. То продължава да отнема води. Виждате колко вода тече отгоре. Отгоре идват от порядъка на 120-130 литра в секунда. А тук надолу река Крива на практика е ликвидирана. Вижте какво представлява коритото. Ето тук шлюза е спуснат и така едва църцорят през лошо уплътнение на шлюза.